Как е, моето момче? Наигра ли си или не си още? Я бягай, седни. Така. Слушко. Не ми настъпи тук това, виж, драскаш ми го, Това кожено такова от това големия бик, дето ти го уби. Направихме диван, кожен цял. Да. Сега ти искаш да го драскаш. Франки. Лигово кученце. Глезливо кученце. Нищо не ти е станало, бе. Нищо не ти е станало. Ти пък вече. Вместо да се обърнеш, да ме захапеш, ти... Сълдур. Ах ти. Ай, карате. Пусни. Не е насилно да стискаш. Ела, карате, ай. Айде, Франки. Играчко. Франки, играчката.